Grr cha cha, grr ha ha, grr boom ba, grr ha ha. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Mulungani mulandi ha ha la la. Ambana pukanela sha la la la. Mulungani mulandi ha ha la la. Ambana pukanela sha la la la. Wena na mina ha ha la la. Ambana pukanela sha la la la. Wena na mina ha ha la la. Ambana pukanela sha la la la. Няма значение. Ама ние ще го издържим. Готови? Старт. Здравей, очила, добре ли съм? Да, госпожо снима. Готови? Старт. Здравейте, приятели! Добре дошли в най-новият канал за изучаване на английски език Imagine English Channel. Надявам се, че ще се забавляваме заедно, но и същевременно ще научим много. Видеоуроците в този канал са посветени. Този канал е вдъхновен от моите ученици в школа Imagine School и всъщност всяко едно граматическо видео, което ще видите, изхожда от техните грешки. Да, аз много обичам грешките. Защо? Защото от тях се учим и когато им се обърне внимание, всъщност вече ги допускам. Наслаждавайте се и учете английски с нас! Това, на което ще обърнем внимание днес, е минало просто време на глагола to be. Past simple tense of the verb to be. Обичайно това е нещо, което се преподава още в 4-ти клас в училище и учениците намират за много лесно. То е лесно, ние сме го учили това. Да, верно. Нали? Това е толкова трудно. Това не е лесното нещо. То е лесно. Да, ама не. Лесно, обаче, когато започнат да учат и минало време на другите глаголи, пък не дай си Боже, появи се и past progressive, минало продължително и става една каша в главите и тогава се появяват едни от моите любими бисерчета. Така, когато учениците видят следните изречения. Питър. И в скобички имаме глагола to be. Започват да се чудят. Какво беше сега пък това би? Или друго примерче. Мария. И започва едно чудене и маене. Какво беше нещо? Какво? Мислете, хора! Мислете! Учили, нали беше лесно? Нека като начало да си припомним какво всъщност беше глаголът to be. Глаголът to be е глаголът съм. I am, he is, she is, they are, we are и така. To be всъщност е глаголът съм, който спрягаме в различните граматически времена. Нека си припомним как спрягаме глаголът to be в сегашно просто време. За единствено число. I am, аз съм, you are, ти си, he is, той е, she is, тя е, it is, то е. За множествено число we are, ние сме, you are, вие сте, they are, те са. I am, you are, he is, she is, it is, we are.
Нека сега видим как образуваме минало просто време на глагола to be и обърнем внимание на едни от най-често допусканите грешки. Как ще спрегнем глагола to be в минало време? Peter be late? Peter were late? Maria didn't be at school. Peter going late? Maria not was at school. Минало просто време. Тихо. Минало просто време на глагола to be. Образуваме с спомагателните глаголи в минало време was и were. За единствено число обичайно използваме was. I was. Аз бях. He was. Той беше. She was. Тя беше. It was. То беше. Изключение тук прави второ лице, където използваме формата на to be за множествено число. You were. Съответно, ти беше и вие бяхте. We were. Ние бяхме. You were. Вие бяхте. They were. Те бяха. Нещо се обърках. Както и да е. Добре де. За отрицателните форми добавяме частицата not. Was not, were not, които обичайно използваме в съкратената им форма, съответно wasn't и weren't. I wasn't, аз не бях. He wasn't, той не беше. She wasn't, тя не беше. It wasn't, то не беше. И отново имаме изключение за второ лице. You weren't, ти не беше. Да го спра ли? Защо развалят? Не ми хареса, но нищо, аз това мога да го снимам и друг. И така, да видим какво се случва с нашите примерни изречения. Правилният начин да ги попълним със съответно Peter was late. Питър закъсня. Maria wasn't at school. Мария не беше на училище. То е лесно, ние сме го учили това. Да, верно. Нека сега обърне внимание на това как образуваме въпросителните форми. Ако видим същите примерчета, но с въпросителен знак отзад, трябва да сме по-внимателни. От нас се очаква да направим въпросително изречение. Въпросителните форми образуваме посредством инверсия. Т.е. спомагателните глаголи was и were застават в началото на изречението непосредствено преди подлога. Was Peter late? Питър закъсня ли? Wasn't Maria at school? Мария не беше ли на училище? Това не е лесното нещо. То е лесно. Нека видим още няколко примерчета за въпросителни изречения. You were late. Were you late? I was angry. Was I angry? They were happy. Were they happy? Hello. Siana, you were late. She was late. Yes, she was. You weren't at school. Where were you? Where was she, I wonder? Yes, where was she? Where were you at the Where was she, I wonder? Yes, where was she? Were you at the skate park? Не така.
Защо не е така? Were you at the skate park? Точно така е, да. Добре. Where was she, I wonder? Yes, where was she? Were you at the skate park? Were you at the mall? Were you at home? She wasn't home. Yes, she was. No, she wasn't. Yes, she was. No, she wasn't. Let's bet she was at home. Let's bet. Okay. I was in Imagine School's YouTube channel. Това беше всичко от нас за сега. Надявам се, че ви е било интересно и че все пак сте научили нещо. Ще ви очаквам отново за следващия ни епизод. До нови срещи!